През 2023 година фермерите в Европейския съюз са прибрали 48,3 милиона тона картофи, което е леко увеличение в сравнение с 2022, когато реколтата беше в размер на 47,5 милиона тона, сочат данни на Европейската статистическа агенция Евростат. Налице е обаче дългосрочен спад в производството, което през миналата година е близо 28 милиона тона или 36,7 на 100 по-малко в сравнение с 2000-та година. На национално ниво Германия е най-големият производител на картофи с 11,6 милиона тона, прибира 24% от общото количество в Европа. На второ място е Франция с дял от 17,9, следвано от Нидерландия с 13,4%. Заедно тези три страни представляват повече от половината – 55,4 на 100 от събраната през миналата година европейска реколта от картофи. В същото време Румъния и Полша имат най-много стопанства, отглеждащи тази култура, а в Полша са концентрирани 25% от фермите. България е в дъното на класацията с 119 600 тона. След нашата страна са само Кипър, Естония и Словения, сочат данните на Евростат. Роля за намаляването на производството играят различни фактори. От една страна това са климатичните промени. Сушата през 2022 година и прекомерните валежи в Западна Европа през миналата есен и тази пролет. От друга страна бяха затегнати ограниченията за ползване на пестициди, най-вече на неоникотиноидите, които имат пагубно влияние върху опрашителите. Третият важен фактор са променените потребителски навици. Много млади хора в Европейския съюз се отказват от въглехидратите или заменят картофите с екзотични алтернативи. За да противодейства на това развитие през 2020 година, Сдружението на европейските картофопроизводители стартира рекламна кампания. Тя е на стойност 3,4 милиона евро и включва повече от 300 готварски рецепти.